Те не знам, защото може. Но защото... Мамо, какво ще кажеш са на драгите зрители? Ами... Я се обърни тук срещу слънцето да те... Драги зрители, тук ни е довел най-видният представител на Сгуровския род. И Чекеровския. И Чекеровския род на обиколка из Родопите. Внимавай, Марти. Има капани тук за пишман туристи. Защо има капани? Фана ли се в капана? Да. Заобикаля кълта. Не пред кълта. А, така. Браво. Ти му отнемат половината от удоволствието от разпорта. Не, беше това капан. Да ли как те хвана? Да. Ама нали нямаше къде да мина от тази голяма лога? Нямаше? Да, минах през една страна, едно ми се поле по душата. Ето тук, виж, а селфи си правим, селфи. Да. Снимаш ли, Лиза? И що мига червеното, после ще разберем. Да. Много често се случва нищо да не е засмето. Тук, виж, сега пътя си става за бут. Те са го правили горе-долу. Колко пеперуди има? Гледай, гледай, Марти. Да. Ето, виж, колко пеперуди има. Пълно с пеперо, гледай напред, какво става. Няма кой да ги гони. Еми нищо не е опасано. Да. Гледаш по пеперо, бе. Аз изтрих твоите клипа от Филипините. Така ли? Ема ли сме ги преправили? Надявам се да сме ги преправили. Ти, нали? Оне ден си качва клип. На моят компютър си. И ще отзеха цялата карта, имаш само за 11 минути видео. Значи съвсем съм го уплътнила. Да. Виж, животът си има тук. Да. Малко се раздвижи до огладнето. Ще се. Къде се намираме, знаеш? Когато? В село Гела. Село Гела. В Родопите. В Родопите. В подножието на връх Перелики, ония голямите върхове там, които са по 2912 метра. Е, там най-ляво. Много висок връх има. Тук се прави събора на цвирване с гайди. Ще дойдем да гледаме, нали? Ето, слънчите. Разкошно временце. Не е разкошно временце. Защо бе?
А, нещо, че умре. Те, ако ги фанеш, те умират после. Виж колко са красиви. Имат по крилата, имат чарки. Виж как си лети. Ама това има такива антени. Еми това са и очите, ушите. А така вижда, чува с антените. Виж, кози има е там, бе. Марти ви дали кози. Малка пепегутка! Малка пепегутка ги избързо! Абе, изпушна. Еги, козите е там. Виж, къде пасат. Трябва е кон. И кон мога да има. Всичко се изяли тук. Че каза каква голяма змия отрепа. То не разбира. А там има и бодлика, бе. Си дайш как ще бодат. Пипаш ли ги бодлика? А как е отрепал? Ти знаеш, че си родопчани. Какво? Ти си родопчани. Защото отрепал? Знаеш ли, що си родопчани? Защо отправдял ти от тук? Защото как успял да убие голямата змия? С пръчката. Видя ли, той винаги носи една пръчка. Да. Трябва да ти намерим една пръчка на тебе. Е, сега ще докара козичките да виж. Хайде, живи здрави! Хубав ден! Хубав ден! Какво? Сапката ли ме е лето лошка? Да. Я да те снимам малко. Стай да се слага да не те удари слънцето в главата. А, така. Его бутила, виж по-високи от тебе. Виж ли? Боцни да виж как буде, пипни го виж. Не ти го буде. Е, тука. О, бая, остър. Аз какво ти показах, Марти? Устил. Хайде. Не, не си... Не, бе. Нали си бяхме показала там до детската градина? Ама той може така да се направи. Така? Не, виж как... Виж какво? Това съм му го пък показал. Че върви винаги в една посока. Това майка ти не го знае дори. Да, не знае. Сега не блеч, тук има кал. Мати, тръгвай. Ама не се бъгай. Не блей да не се стъпваш. Изсъхна ли ти маратон? Слагатите ми съхна. Добре, давай напред. Сега си хапнем най-вкусно. Пържоли! Ще стоплем пържолите на тиганчето и си хапнем. Абе, то ми се всек, тя като поди отзад на сапката. Мамо, ала тук е. Да те фотографирам за спомен. Ама че ти като поди отзад. Че като се озъбиш да те имам тук фотографирам. Че аз съм от рода Макол, безсмъртния. Хайде ще те видим и с тебе. Тука може ми пръснеш пръсна на мен. Няма нужда ме слагаш. Ще, ако умра първи, е тука ми докараш урната, отваряш и сипваш някак. Ама хич, няма да се занимавам с твоя прах. И що бе? Чак до тука да го карам. И кво ти пречи? Ще дойте с Марти се, разходите малко, тук е готово. Да. Е, тук ме пръскаш, виж какво е хубаво. Намерих си газе! Какво си намери?
Не ще го взе. Това от някоя козичка. Да, мръсно стига. Хай. Ще я меда на... Това е вървяло и е по пътя. Кое? Вървяли са тук кози. Вървяли са. Може би от някоя голяма коза. От най-голямата. Да. Знаеш ли как се казва мъжката на козата? Пръч. Пръч. Не е пръч. Така се казва. Пръч. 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 Козел. Пръч. Снима ли се? Да. Искам да я видя. Елисата снима в момента, пък ще гледаме после. Я видя. На компютъра ще гледаме като сутя. Искам да я видя. И после ще гледам. Сега. Към сата снимам. Хайде. Прима мунжуват. Снимал ли си? Снимам бе. Капанеш си, сцепиш главата. Завидете си свят. Да. Те като гъба за мене на чини и прелитва. Кое бе? Магарската бодири. Така ли така? Да. Знаеш тук къде е? Снима една пчеличка как пие сок от магарешкия бодил. Виждаш ли ето? Да. Пие си сок и ще направи мед от магарешки. Виж, ето са тук и други пчелички. Ето една каса, ето кое на това бялото. На кое бяло? Не на това. Оттам да пие сок. Те, пчеличките взимат сок. Мама, ето ти, погадявам ти едно цветенце. Благодаря. Не, това не е пипа. Защо? Това по-красиво ли са? Да, ето ти. Благодаря ти, мама. Хе-хе, браво е това. Някаква маргаритка. Браво бе това. Я ще си взема едно цвете за тебе. За кой? За тебе, ето тога цвете. Това за тати ли го даш? Да. Благодаря. Аз ще си взема и аз за себе си едно. Взем. Взех. Благодаря това. На всички почерпих цветя. Почерпих? Почерпил. Благодарим. Всички си имате търпя. Благодарим за оказаната чест. Камъка беше. Ма тя иска да смуча от камъка, ама там няма нищо. Нали? Да, защото тя не може да смуча от камъка. Значи се вързва Марта. Оп! Драма. За мотора убива.